В клуба на инвалида в Плевенското село Горна Митрополия беше открита изложба Отгублени, чийто автор е Стойка Василева, учител-пенсионер от същото село. Ето каква е причината за тази изложба. Тази изложба я направих, защото 30 години живея в Горна Митрополия. Пенсионирах се в една историческа година за България, 1989. Това е годината на демокрацията и вече 30 години съм пенсионерка от демокрацията, разбира се. В изложбата са подредени 40 ушити от нея гублени, плод на 30 годишен труд, споделя Стойка Василева. Нейни гублени се намират в София, Плевен и Виена, а ушиването на един средно голям отнема 10 месеца, сподели авторката им и поясни какво е необходимо за създаването на добър шеф и добър гублен. За да се създаде добър шеф и гублен, трябва да има любов към това изкуство. Много обичам гобленарството. То е моя страст, мое хоби, мое удоволствие. И ако днес не съм шила, значи не съм живяла. Най-скъп за Стойка Василева е гобленът Възкресение, който тя ушива 4 пъти, за да подари на 4-те си внучета. А нейният пръв гоблен е коне на водопой, с който се запалва по това изкуство. За него тя отделя по 5 часа на ден, като за конци и материали разчита на съпруга си, нейният основен спонсор, шегува се Стойка Василева. Тя е с 207 лева учителска пенсия и затова желая да подари гоблена Исус, молиш се, на някой от политиците. Бих им подарила Исус, молиш се. Да се помолят за здравето и благоденствието на българския пенсионер. Да разгледат изложбата и поздравят юбилярката дойдоха много жители и гости от село Горна Митрополия и Плевен.